Днес ще снимаме едно клипче за един нов булпап на българския пазар. Фирмата Комета пуска булпап на нейната пушка Орион и Комета се казва Комета Орион булпап. Пристига в едно такова малко симпатично куфарче, дълго 83 см. Ето тук се вижда, че пише Комета Орион, калибър 5,5 мм. Куфарчето е с добро заключване, с ключалки тип валтерски, с двоен ръб, който предотвратява навлизането на прах. И това представлява Кометата. Новост е, че и други пушки пристигат с куфари, но нарочно снимам така, за да се види, че след като се оборудва с оптика, пушката се събира перфектно в този куфар. Остава даже доста аванс от всякъде, особено на дължина. И т.е. не е необходимо да закупуваме друг куфар. Куфари за булпапи се намират доста трудно. Имаше една серия Хасан BT65, който пресигаха в куфар, но такъв куфар, в който с абсолютно никаква оптика не може да се сложи този куфар, т.е. абсолютно не използваем. В случая от Комета са помислили за използваем куфар. Дървен приклад, малко странна форма, но всъщност на живо всеки казва, че е доста по-приемлив, отколкото на снимки, защото всички колеги бяха виждали допреди 2 дена само на снимки. Пластмасова ръкохватка, която може да се сменя. Тя е стандартна, продават се като в афтермаркет магазините и може да човек да си вземе различен тип. Захващането е стандартно. Предната ръкохватка по същия начин е сложена на уивър шейна и може да взема няколко положения или да се махне изцяло. Пристига в комплектация штуцер, няколко резервни опръстена, суд за зареждане, някакво ключе за разглобяване и един барабан. Пристига в този комплект. Монтирал съм оптика, която за мен е любима за булпап много често, почти на всички клипове и на почти всички булпапи лично аз монтирам такъв тип оптика. Тази специално е Липърс 312x44, има такава подобна и 416 по 44, същия външен габарит, просто е малко по-силна. Но на булпап седи много добре. В случая с тези монтажи е идеална като височина. Това са, мисля, че средните монтажи за този тип оптика. Ето, вижда се, че има място и за капачката. Т.е. абсолютно дължината е напълно достатъчна. Ето е пушката в ръце. Днес като съм на положение, много просто пресили вятър, takže може би в мен се вижда колко сили вятър. Но въпреки това мишените на 55 метра бяха много добри. Пушката тежи с оптиката 4,6 кг. Спомен. Ще видя на снимката, който снимах и с кантар. 4,6 кг май беше с
болт и 13 заряден барабан в калибър 5,5 мм. Като барабана тук е оставено място, където може да се стопера на барабана да се обърне и барабана евентуално да се обърне за левичари и за десенчари. Има предпазител, който е пред спусъка. Напред е предпазител, назад, положение назад е сейф. Не може да се натисне спусъка. Блокира само спусъка, като на повечето ПЦП-та. Цевта не знам колко е. Не съм я разглобявал, за да погледна. Не пише в сайтовете колко сантиметра е цевта, но резервуар е 300 кубически сантиметра. На хронотестовете, които направихме в групата, при напълнение на малко над 200, т.е. на около 205 бара, направи 65 изстрела до 110 манометъра до края на зелената зона. 110 направи тогава 65 изстрела, около 44 джаула. Всички ни направи впечатление, че платото е много плавно. В смисъл, тези 65 изстрела бяха в 17-18 метра коридора общо. Като изстрел до изстрел имаше изстрели абсолютно едни и същи или с много малка разлика. Тоест, напълно използваваме пушката в този си вид без абсолютно никакви доработки. Стреля много добре. Във вятъра постигна доста прилични групи. Аз обикновено стрелям на 65 метра. В случая стрелях на 55 заради вятъра и въпреки това групите бяха доста прилични. Барабана събира полимак с полимак, целият полимак без да се рядкост. Не всички, даже остават доста по-спокойно, че полимага се барабана с полимак се върти съвсем нормално. След малко ще покажа барабана. Зареждането става по класическия начин за заден болт. Слага се барабана. В случая барабана е празен. Слага се, щипва се и се слага. Барабана има защита от празен изстрел, т.е. когато свършат чипите в барабана, не може прихвача да се буте напред. Това в момента няма как да се бъде с барабан. И сравнително тиха е, въпреки че модератор изглежда малък, но може би е изчислен добре за тази скорост. Не е перфектно заглушена, но примерно стрелях с комета Lynx, тя беше доста добре заглушена, но пак за този размер барабан е доста добре се получава. Като цяло пушката е къса, сравнително лека е, баланс е добър, може би не съм махнал предната ръковатка, предполагам, че ще изтегли още по-назад баланса, когато се махне ръковатката. Интересен момент е, че самата ръковатка, води се тактическа автормаркет ръковатка, има място за поставяне на разни аксесуари вътре в ръковатката. В тази предната ръковатка също може да се поставят разни аксесуари. Ами това е, аз съм снимал мишените направени с нея. Имам и клип на вятъра.
не от 5, а от 10 изстрела. Така, т.е. прави доста стабилни групи, доста стабилна стрелба. Приятно е да се стреля с нея и ме очудва, просто останах много очуден. За първи път виждам фабрична пушка с 300 кубиков резервоар да направи 65 изстрела. Не знам как са го постигнали. Не ми се иска да я пипам, защото стреля добре. Това е. Исках от Деви да покажа барабана. Барабан е абсолютно копия на FX-овия барабан. Зарежда се като се навие пружината, сложи се първата съчмана обратно, тя блокира и след това почва да се пускат една по една съчмите. Определено иска свикване първите един-два пъти. Аз съм стрелял с FX, за мен не представляваше проблем, но за човек, който не е стрелял с FX, може би първият път трябва да внимава. Оттам нататък става машинално. 13 заряден барабан е в калибър 5,5, 13 заряден, лек, пластмасов барабан и това е за него. Не знам, само като дължина наистина ми направи впечатление, че събира без проблем полимак и остава доста място. Няма в под ръка FX да сравна дължините, но гарантирано ще влизат или по-тежки проектили, или евентуално полимаг. Всички знаем с какво се използва полимага. В случая стрелят пушката много прилично с тях. Още повече и барабана ги събира, мисля, че е перфектно. Още две неща характерни за пушката. Штуцера е сложен отпред и става всяка стандартна бърза връзка. Може да стане, но иначе има штуцер в комплекта. И другото характерно е предпазителя на спусковата скоба, всъщност. Предпазителя на спусъка, който е отделен елемент, който е завит към дървения приклад. Оставено е свободно място отдолу, за човек да може да си позиционира ръката така, както му е удобно. За мен това ми харесва. И предполагам, че някой може да си смени тази скоба с друг вид материал или нещо да индивидуализира според своите виждания. Лично на мен, когато манометър е отзад, е по-удобно за стрелба, отколкото в повечето пушки, където е в предната част и трябва да въртиш цялата пушка, за да видиш какво е налягането, което ти остава. Този манометър определено тук е по-удобен. Дори когато зарежда, се оказа доста прилично място. И приклада е прилично обработен. Не е търсена някаква върховна красота, но от към ергономичност е доста добре направен.